Wszystkie. Proszę o wspomnienie Toma i na czołku. Dobry dzień wszystkim. Dobrze doszli na nasz sztand. W случае 20-го издание на автомобилен салон София 2011 година. Аз се казвам Стоян Желев, за тези, които не ме познават, и съм изпълнителен директор на София Франс Ауто. Наш специален гост днес е господин Матио Поркери, регионален менеджер на автомобили Peugeot, който е дошъл специално за това събитие. Ще си позволя преди да му дам думата, да кажа няколко думи за щанда на Peugeot тази година. Опитах се да откроя кои са новостите в сравнение с предишния автомобилен салон през 2009 година и усетих огромно затруднение. Когато анализирах причините за това затруднение, се оказа, че само два от експонатите на днешния ни щанд са присъствали и по време на автомобилния салон през 2009 година. При това един от тях, Peugeot 3008, беше премиер. Това ви дава една много нагледна картина за цялата иновативност на марката Peugeot, колко бързо се сменят моделите, колко бързо се развиват технологиите при Peugeot. Все пак искам да откроя измежду всички тези нови модели, най-яркото от тях, това е нашата премиера, Peugeot 508, в двата му варианта, седан и хешбек, както и рестилирания модел, рестилираната версия на най-продаваният ни модел Peugeot 308. Още само две думи за това, което може да видите само на щанда на Peugeot тази година. Това е една пълна електрическа серия. Сериен електрически автомобил. Първият в Европа такъв, както и първият продаден в България такъв. Електрически автомобил. Електрически скутер Peugeot и електрически велосипед Peugeot. С това мисля, че се илюстрира огромния напредък, който прави марката в областта на най-модерните днес електрически технологии. Помислили сме за любителите на автомобилния спорт, като можем да видим днес един уникален болид, двойния шампион на Леман през 2009 година, Peugeot 908. А сега имам удоволствието да дам думата на господин Матио Поркери. Bonjour à tous. Comme vous le savez, mon nom est Mathieu Poncuri. Donc, bonjour à tous. Comme vous le savez, Mathieu Poncuri. Je suis très content et très honoré d'être avec vous aujourd'hui. Много съм щастлив и доволен, че съм с вас днес. Comme je suis français, j'ai pris quelques notes. Comme ça, on pourra mieux parler ensemble de Peugeot. Тъй като ще чета на френски, съм подготвил някои думи за вас. Ce que je souhaite vous dire en quelques mots aujourd'hui, c'est je souhaite vous parler de la forte dynamique de Peugeot en 2011, mais auparavant en vous rappelant quelques chiffres qui sont des chiffres clés, qui sont les chiffres clés du succès de Peugeot. Това, което искам да говоря с вас, е за силната динамика на марката Peugeot през тази година, като преди това ви кажа няколко ключови цифри, които се отнасят до прогреса на марката. En 2010, donc l'année dernière, Peugeot a consolidé sa place de première marque automobile française dans le monde, avec des ventes en hausse de 16,3% et un record historique de ventes mondiales avec 2,142,000 véhicules. През 2010 година Peugeot затвърди своето първо място на френска марка в света с ръст на продажбите от 16,3% и исторически рекорд на световните си продажби от 2,142,000 автомобила. Une part de marché mondial de 3% et une place gagnée dans le classement des marques automobiles mondiales. Nous sommes passés de la 10e à la 9e place mondiale. Пазарен дял на световен мащаб от 3% и едно място напред в класирането на световните автомобилни марки, ние минахме от 10-то на 9-то място в световен мащаб.
La part des ventes en dehors d'Europe a atteint 46%, ce qui constitue un record, puisqu'on a gagné 6 points par rapport à l'année précédente. Делът на продажбите извън Европа достигна 46% и съставлява също един рекорд. Ние спечелихме 6 пункта по отношение на 2009 година. En Europe, donc chez nous, Peugeot enregistre pour la troisième année consécutive une progression de ses ventes avec plus 3,3% et la part de marché atteint 7,7% en Europe, ce qui est remarquable. В рамките на Европа имаме също забележителен успех. Peugeot постигна за трета поредна година напредък със своите продажби от плюс 3,3%. Et il est important de noter, puisque nous sommes en Europe, qu'avec notre partenaire bulgare Sofia France Auto, nous obtenons une part de marché de l'ordre de 8% en Bulgarie, qui est donc supérieure à la part de marché globale de la marque en Europe. Peugeot donc gagne une place en Europe et devient la quatrième marque du marché européen pour la première fois de son histoire. Така Peugeot се придвижи с едно място напред и стана четвъртата европейска марка автомобили за първ път в историята си. Donc tout ça se fait grâce à une dynamique puissante et cette dynamique 2010 bien sûr va s'amplifier et s'amplifie en 2011. Всичко това е една мощна динамика, която започна в 2010-та и през 2011 година става все по-силна. Elle s'amplifie grâce à une expression stylistique très forte qui a été démontrée par tous les concept cars que vous avez sans doute déjà vu si vous êtes allé sur les salons de Genève ou d'autres salons, comme par exemple le SR1 qui incarne tout l'univers de la marque, à la fois équilibré, sensuel et doté d'un intérieur exclusif et technologique. L'autre concept HR1, qui est un concept car urbain hyper connecté, qui est à la fois un mélange de citadine, de coupé et de SUV. Et enfin, le concept EX1, qui est un roadster biplace futuriste à l'allure hors norme, que vous pouvez voir sur les écrans tournés en boucle de temps en temps. Тази мощна динамика се изразява най-напред в ярката стилистика, която се развива и се показва в нашите концептуални автомобили, които вероятно сте успели да видите на световните автомобилни салони в Женева и другаде. SR1, например, което въплъщава света на марката, който е равновесен, чувствен и снабден с един изключителен технологичен и изключителен интериор. HR1, също концептуален градски автомобил, който е снабден с всички възможни комуникации. Една смесица от градски автомобил, купе и SUV. И също и EX1, един двуместен родстър, който ще имате възможност да виждате тук на екрана. Bien sûr, tout cela se traduit dans les véhicules de série, comme par exemple avec la RCZ, le coupé qui est devenu une de référence que vous avez par là-bas. Това се предава естествено и на серийните автомобили. Най-напред RCZ, купето, което бързо стана еталон, което може да видите на щанда. Avec Ion, la première voiture 100% électrique du marché, qui a une gestion efficiente de l'énergie avec sa batterie lithium-ion et sa récupération d'énergie au freinage, qui lui assure une autonomie de 150 km. След това Peugeot Ion, първата 100% електрически автомобил на пазара, който със своето ефикасно управление на енергията на литиево-ионната батерия и възстановяването на енергията при спиране, осигурява 150 км автономия. Les 5008 et 3008 qui ont fait une entrée réussie sur le segment des volumiques. Моделите 5008 и 3008 са едно успешно влизане на сегмента на обемните автомобили. Et bien sûr, la 908 HDI FAP que vous avez sur ma droite, qui a remporté la première édition de l'Intercontinental Le Mans Cup. Разбира се, 908 HDI FAP, която е на штанда, която спечели първото издание на Междуконтиненталната група Le Mans. Et le déploiement rapide dans 16 capitales mondiales de l'offre de mobilité MU de Peugeot, MU by Peugeot. Бързото развитие на мрежата вече в 16 столици на мрежата MU by Peugeot.
Naturellement, cela se traduit par notre nouveauté, ce que nous venons de lancer, qui est la 508, voiture avec laquelle Peugeot réaffirme ses ambitions, son savoir-faire, et son savoir-faire sur l'un de ses territoires historiques, qui est celui des grandes routières. Разбира се, на 508, която е мечтата, с която Peugeot потвърждава своите амбиции и своето умение в една своя историческа територия, тази на големите шосейни автомобили.